Казвам се Ани Ивайлова Ковачева. На 11 години съм, 5 клас. Уча в 6-то основно училище Свети Паисий Хилендарски. От 4 години ходя на частни уроци по английски език, а от 2 години ходя на частни уроци по пиано и солфеж. За мен образованието е голяма ценност. Образованието ни дава знания и умения. Образованието ни дава добра кариера и светло бъдеще. Една от целите в живота ми е да стана добър учител по география, а втората ми цел е да стана добра пианистка и да свиря на голяма сцена. За мен толерантността е да уважаваш и приемаш по-различните от себе си и да помагаш на нуждаещите се. Приканвам всички граждани на България да бъдем по-толерантни. Аз съм Мариана Георгиева от град Кюстендил. Уча в професионална гимназия по икономика и мениджмънт, 10-ти клас съм, професия бизнес администрация. Образованието за мен е много важно. Всеки един човек трябва да бъде образован. Без образование не можем да си осигурим добро бъдеще и да си намерим добра работа. Целта, която съм си поставила, е да завърша успешно своето образование и да продължа нагоре. Толерантността за мен е да се държиш добре с всеки. Здравейте! Казвам се Александър. От град Кюстендил съм. Уча в професионална гимназия по лека промишленост Владимир Димитров Майстора. 12 клас съм на 18 години. За мен образованието е важно, защото човек без образование не може да се намери достойна работа за него. Нито може да си реализира мечтите. И затова една от моите главни цели е след като завърша средното си образование да се запиша в висше учебно заведение, за да мога да си реализирам мечтите. Толерантността за мен е много важна, защото мисля, че хората трябва да бъдем толерантни към всички, независимо от какъв етнос, религия, пол или възраст. Здравейте, аз съм Пламена Стоянова Пламенова, уча в професионална гимназия по икономика и мениджмънт Йордан Захариев, 10-ти клас съм, с профил бизнес администрация. За мен образованието е много важно и за моето бъдеще. Моите цели са да следвам образованието си и да стана адвокат. За мен толерантността е уважение към всички, без дискриминация и доброта. Здравейте, аз съм Зивкола Гавроганов. Уча в предучилищна група и съм на 5 години. Аз съм Сел Любен Осандев, на 15 години и уча в професионална гимназия по селско стопанство Свети Климент Охридски, град Кюстендил. Образованието за мен е много важно. Чрез образованието ти изразяваш себе си в обществото. За поставени цели съм си поставил за цел след завършването на средното образование да следвам висше и след време да си направя мой собствен бизнес. Толерантност е начин да изразиш себе си, да общуваш с околните и да имаш респект към тях, уважение. Здравейте, аз съм Самуил Олеков Любенов. На 10 годинки съм. Уча в второ основно училище Даскал Димитрий. В момента съм 4-ти клас. Призовавам всички хора да бъдат толерантни един към друг. Здравейте, аз съм Райна от град Кюстендил. На 16 години съм. Уча в професионална гимназия по икономика и мениджмънт Йордан Захариев. Специалността ми е бизнес администрация. За мен образованието е начин за развитие на всички млади хора, независимо от какъв произход са. Образованието е начин да постигнеш мечтите си и да се реализираш в бъдеще. Моите цели са да завърша средното си образование с добра оценка и да продължа нататък във висше учебно заведение. И след това да имам добра професия в бъдеще и да бъда успешен човек. За мен толерантността е когато приемаме всички независимо от това какви са. Дали са с различен цвят на кожата или с различни виждания от нашите. Всички сме хора и трябва да сме равни. Аз се казвам Грице Емануилова Велинова. Уча в начално училище Свети Климент Охридски и съм на 8 години и съм втория клас. Приканвам всички българи да бъдем толерантни.
Здравейте, аз съм Алисия Стефанова, уча в езикова гимназия Доктор Петър Берон, чуждоезиков профил английски и испански. За мен образованието е много важно, тъй като човек чрез образованието може да постига своите цели и може да бъде достоен гражданин. Моите цели за напред са да завърша своето средно образование и да продължа в висше учебно заведение със специалност психология. Толерантността за мен е да приемаш човек такъв какъв той е, без никакви предразсъдъци, тъй като човек избира сам какъв да бъде. Казвам се Лиляна Арсова, на 15 години съм и уча в природо-математическа гимназия професора Манол Иванов. За мен образованието е много важно, дава възможност за намиране на добра работа и те кара да се чувстваш по-самоуверен. Поставя съм си доста цели, но тези, които искам да осъществя най-напред, са да завърша успешно средното си образование и да вляза в някой успешен елитен университет. Да бъдеш толерантен, според мен, да приемаш хората такива каквито са и да не ги критикуваш. Здравейте, аз съм Лоренца Олеков Любенов, на 8 години. Училище Даскал Димитров, първи Б, основно. Да бъде